Здравейте, фанове на League of Legends! Представяме и два уникални фана. Здравейте, здравейте, здравейте! Как се казвате, момчета? Николай. Какво обичате да играете като игри? Лига, Амазон или компетитив игри. Скажи, днеска игра Mortal Kombat X. С кой е чемпион? Шеф-Зиро и с Китана, Милена и Гора. Коя е любимата ви линия в лигата? Мид и джунгл. Топ и мид горе долу. Какъв ранг сте? Бронз 5. Ти като мен си, бе, брат. Да, бе, лута направо. Каква музика харесвате, момчета? Deep House, брат. Всичко без класика. От колко време ходите на събития? От доста време. 2-3 години. Кои са ви, кои събития сте ходили? На кои събития сте ходили? Това сега в България, ма има още едно, не знам. И на това. Ще ходите на други събития? Ми, надявам се. Кои ще са те? Които сте, аз не ги знам. Имам това, което е на Next TV. Може да. Или пък, което е филм Anime Sexpo на 11-12 юли, където пак има League of Legends. Да, на спада също може да ходим, да? И да, Anime Venture, нали? На Anime Venture случи задължително. Пожелавам ти тебе да излезеш от бронза, ти да станеш платина или диамант или челенджер, но пожелавам най-вече, момчета, да сте живи и здрави. Мерси. И да станеш блогър. И да станеш феймъс. Аз съм от новите блогъри. И та първа ще пава още интервюта. С фенове. И фенки. Но сега само с фенове. С тия два фена просто. Уникални. Пожелавам ви много здраве, много щастие. И кой искате да поздравите тук? О, всички приятели, познати. Цяло Борово. Пъпеша, пъпеша, най-важното. Къде учите? Къде учите, момчета? Ами сега се завърших 127. Много поздрави на вашето даскало и на вашите приятели. Най-вече на Пъпеша, на Славния. Ай, на Пъпеша! На Пъпеша! Аз съм Тантове Себо, български влогър, който е на това уникално събитие. Любо време в финалите! Сезон на Афага ТВ. Как може да ме намерите? Аз съм Супер Мегатрон 90. В YouTube, защото съм много супер. И съм Галата на 90 в Ипок 7. Чао, фенове! Чао! Спасибо! Боже, обичам!